едно сърце имало 30 сестри. Най-голямата била лоша, постоянно се карала с хората. Средната била красива, но много мързелива. Само се оглеждала в огледалото по цял ден. Най-малката била най-оправна. Тя била трудолюбива и винаги постигала своето. Настанало време да се омъжват, пристигнала съдбата с голяма карета и казала: "Хайде, ще ви покажа вашите избранници." Спряла каретата пред първата къща, съдбата казала на най-голямата: "Това е твой избранник. Много добър човек. И на мравката път прави. Покрай него и ти ще се научиш да бъдеш добра." Спряла каретата пред втората къща, съдбата казала на средната: "А този го избрах за тебе. Трудолюбив човек. Постоянно нещо работи. Покрай него и ти ще се научиш на труд и работа." Спряла каретата пред третата къща, в двора се излежава красив млад момък на сянка и недоволство от живота. Съдбата казала на най-малката: "А ето го и твоя красавец. Малко е мързелив и не вярва в себе си, но покрай тебе ще се оправи." Погледнала най-малката и казала: че за какво ми е на мене да са жена? Аз и без него ще съм си добре." Усмихнала съдбата и казала: "Ти и с него и без него ще си добре, но пък той без тебе съвсем ще пропадне." Та, старае се съдбата да има баланс и равновесие.